Здравейте, аз съм Боряна, днес ще си говорим за Хисаря. Хисаря може да се похвали с титлата първият спа курорт на България. Минералната вода е буквално навсякъде в Хисаря. Курортният град разполага с 22 извора, от които 16 естествени и 6 дълбоко сондирани. Температурата варира между 31 и 51 градуса по Целзий. Това е багажът, който сме отделили за пътуването, като единия сак е за нас двамата с Боби, единия сак е за детето и разбира се чантата към количката. От Хисаря до София са средно между 150 и 175 км, според зависи по кой път се избере да се тръгне. Времетраенето е между 2 до 2 часа и половина. В Хисаря се намират два парка, които са по-известни, а именно парк Орфеев дол и парк Момина сълза. Първия, който посетихме, е парк Орфеев дол. Ние не влезнахме през някои от централните входове на парка и улучихме част с доста стълби, съответно двамата с Боби дигахме количката и я пренасихме, но стигнахме до страхотна пешеходна и велоалея и самият парк обикаляше около красивите руини на тези стени, които са били крепостни. Малко история за паркът. Стените на времето са достигали до 13 метра. Символ на градът е всъщност Южната порта или така наречената Камилите. Безспорно най-впечатляваща е била Южната порта, през която е минавал пътя за Филипополо или иначе казано Пловдив. Портата е известна до ден днешен с името Камилите. Да, наистина човек, ако се загледа, ще разпознае силуетите на две камили, гледащи една към друга, чието тела образуват арката над портата. Височината е достигала 13 метра, а отбраната на крепостта е била подсилена с общо 44 бойни кули, разположени по протежение на цялата стена. Препоръчваме разходката там, истинско удоволствие. Пейки, осветления, кошчета за буклук навсякъде, супер поддържано място. Направо не се замислите, ами когато отидете в Хисаря, се разходете там дори да сте без дете. Разходката между двата парка е много приятна, тъй като тротуарите в градът са много добре устроени, широки и равни. Има доста стари изоставени къщи, които са в центъра на Хисаря, особено по тази главна улица около парк Момина сълза, но наистина е доста приятна разходката там. Парк Момина сълза. Лично на нас повече ни хареса другия парк. Този не е толкова добре поддържан, пак има доста стълби, трябва двама човека задължително, за да се слезне по-надолу до римските терми. За римските терми има пункт, в който се плаща вход. За възрастни е 3 лева, за деца е 2 лева и на същото място може да се купят пластмасови туби и да си напълните от хисарската вода. Така правят повечето хора. По-добре в този парк да отидете с по-голямо детенце или да си носите ергономична раница, тъй като с количка е сложно. Можем да дадем оценка 5 от 6 и пак сваляме заради това, че не е благоустроено за колички. Други атракции в този парк и околността са Амфичния театър, има много базилики, римска гробница, летен театър и императорска резиденция.
Ще разделя подтемите с плюсове и минуси, които сме забелязали. Нека започнем с хотелът, в който избрахме да се настаним, а именно хотел Чинар. Той е 3-звезден хотел, оценен с 8,3 от 10 в Booking. Предлага безплатен Wi-Fi достъп, както навсякъде, много добре знаем, и безплатен частен паркинг. Да, паркинг на улицата пред хотела или където си намерите място. Това е първия минус. Втори минус, че в хотела няма асансьор. Бях написала изрично, че искам да ни настанят някъде по-наниско, тъй като сме с количка. Бяха ни настанили на втория от общо 3 етажа. Пред хотела нямат рампа за колички, входната врата е тясна, едва вкарвахме нашата количка, която не е особено обемиста. Пред рецепцията имаше рампа, но беше барикадирана с някакво цвете, май не съм много сигурна, не можеше да се използва. Рецепционистите не предлагат помощ, като видят, че се мъчите да слизате с тези 4-5 стъпала с бебе и количка. Друг минус е звукоизолацията. Тя е нулева, поради това, че ресторантът затваря в 10 часа вечерта заради пандемията и мерките, които са наложени. Купонът на голяма група от поне 15 човека се премести на 3-я етаж, където явно са апартаментите, които са по-големи от обикновените стаи. Кръщенето и сменето беше от 10:30 до към 4 часа сутринта. Голям плюс е ресторанта. Предлага вкусна храна в менюто си. Персоналът в ресторанта също е много любезен и обясняваше съдържанието на ястията, без да се замисля и да ходи да пита. Другото, което е, хотелът предлага и рум сервис. До тук добре. Но, минус. В тези тесни стаи с по един стол, не знам къде бихте могли да ядете нормално. Друг плюс е закуската, че е включена към цената на нощувката и че е стандартна. Нищо особено, но беше вкусна. Минус, сокът, който предлагаха, беше лоша версия на степчетата, ужасен. Не знам защо изобщо предлагат нещо подобно, колкото да отбият номера, и това го правят не само в този хотел. Снимките на стаите в хотела са много напудрени, реално може би на времето е бил хубав, но сега е захабен и миришеш на застояло. Друг плюс, банята беше единственото хубаво място, може би в цялата стая, тъй като беше просторно, оборудвана с халати, около 6 броя кърпи в различни размери и имаше вана. Според описанието на хотелът има обикновени хидромасажни вани, нашата беше обикновена. Хотелът не го препоръчваме за семейства с малки деца. Обща оценка 3 от 6. Пред самия хотел има много хубава градинка, която може да се поразходите. Има тук-там някоя друга пейка, на която да седнете. И ранно християнска базилика, която също може да видите. И така прословутият знака на Хисаря, който е доста често посещаван за снимки от много туристи. Супер тихо място, много приятно. Препоръчваме да бъде посетено. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love. Ако видеото ви е харесало, моля последвайте канала ми и ударете един палец нагоре. Това беше всичко от мен за сега. До скоро!